Скъпи приятели, най-известната тъща в България, госпожа Млад Меринджей. Кога? Какво точно значи да се определяш 24? Господин Млад Меринджей 24 се определя. На 24 се определяш ти. Предлагам. Но ти ще чупа този телевизор да знаеш. Си са по-тихо. Предлага да прекъснем репортаж, че започнахме прекалено ударно. Съгласен съм. Госпожа Меринджей ще видим след малко. Значи, като ви гледах тия Меринджей от парламента, се сетих, Василев, кога ще гледаме интервюто с тъща телевизор? Кога? Веднага. Ма къде го този телевизор ще го чупе? Ти ли ще ме плашиш телевизора, бе? Здравейте, скъпи приятели! Ние от Господарите решихме да ви показваме в нашата съвършенно нова рубрика онези хора, които вследствие на случайното си появяване в родния ефир веднагически са придобили огромна популярност и известност. Млад Меринджей! Ти си Млад Меринджей! Ти си Млад Меринджей! Добре, Катя и Свилен Иванови искат ли да ни виждат? Мисъл, искат ли телевизор да ги вижда? Аз искам! Телевизор да ме вижда! Най-популярната къща във вашето село коя е? Сега, Чакай да. от тук по центъра, когато отиваш, завиваш демек е така има, пак се завивате така нагоре, къща е там на Млад Меринджей къщата. Добър ден, Катя! При вас идваме, може ли? Може, какво стана си? Здравейте! Ами ние сме от Господари на ефира. Аха, господар на ефира. Сега много се извинявам. Що се направи разни глупости? Кога? Разбрахме, че имате някакви претенции. Печелят пари. Да пращат на мене пари. На мен що не пращат? Нали? От мене печелят пари. Що не ми пращат? Майтап ли съм аз на тях? Кога? Кога? Чувствате ли са популярна, така известна вече? Как се чувствате? Нищо не са чуко да се радвам, че в целия свят станах прочутали. В целия свят чак от Америка са обадили. Кой онде ми казаха? Къде е телевизора? Вече телевизора ли ми къщи, бе? Степки правят с мене. Който идва, минава. Додиха 3 жипа. Хайде! 3 пъти стават идват. От Варна са били. Не знам се кои са били. Да съм отишла с тях, да направят реклама с мене. Колко пари ви предложиха? Колко пари? Казаха на мене с нашия жип, но то с нищо не. То голям жип, големи хора, де да знам, не ги разбирам, не ги познавам. Големи хора, де да знам, не ги разбирам, не ги познавам. Напроче ще строиш сарай. Да ви попитам за оградата. Тя беше много интересна преди, сега сте... Тогава сама ремонт правихме ни. Да взема на вас тоягата. Дед господаря на ефира правят разни глупости. Ти са смейте. Парламент, какво иска парламент от мен? Добре, аз искам да ви питам, мислите ли, че има така хляб в една наша идея? Това село официално тук да развива туризъм, защото това е селото на Меринджея. Ела тук, ела виж какво казват. Това е брандинг. Вие разбирате ли, ако бяхте в Америка, щяхте да имате милиони? В Америка, там убият хората там. Да, но съм те чиста гола. Може ли късакън да не отиваш лудо? Ще се убият хората чиста гола. Знаеш ли, това е герой от един много голям филм, много известен. Прилича ли ти малко на мъжете? Не. Ами, бърка се. Прилича ли на тебе? Де сте прилича на мъжете? Добре, дай една усмивка, приятелю. Да, хората от протеста в София написаха: аз не искам олигарски за Млад Меринджей. Значи, ами какво означава? Аз ще кажа, че твоите думи стигнаха в София и ги обърнаха срещу правителството. Ти си фактор в тази държава вече. Ма ти как ги мислиш тези работи? Ще падне ли правителството ко не? Или ще падне ли правителството ко да? Ко? Не. Ще падне да. Ще падне? Да. Защо? Защото не ги искат хората, и тойто. Какво точно значи да се определяш 24? Господин Млад Меринджей 24 села определя. Ако ти пусти ги, ще видиш. 24 села вика управлявам Млад Меринджей. Съм те го назначили на работа. Коя е сега тази дума? Меринджей? Де да знам. Меринджей? Меринджер ли? Меринджер ли? Аз не знам как. Както дойде. Нали казвам сега Меринджер ли, Рейнджер ли, Беринджер ли? Те там знаят как е думата да направят. А вие гледате ли Господари на ефира? Аз сателит турско гледам. Господари на ефира не сте гледал? Не сме гледали. Цялото село е гледало.
И то целият свят гледал. А какво ще пожелаеш на българите, на България? България пожелавам да има работа, да са весели, щастливи. Нашето граднаря поне дай малко да се въздигне дой какво. За господаря на ефира от Мерин Джей Сити, а.к.а. Градинарово Сити, предаде Тешко Мека Сиков. Както разбрахте от Тешко Касипов, през новия сезон ще ви срещаме и с други хора, попадали в нашото полезрение и станали известни, нали така? Не.